Здравейте отново с въпросите от нашата електронна поща, скъпи приятели. Сега се спирам на теми, които повдига Борис Борисов. Те са свързани с информацията вътре в боксовете и през новия сезон и в миналото, както и информацията, която ще получават зрителите през новия сезон, дали ще има някаква разлика в нея. Първо, по отношение на информацията, която имат отборите, освен естествено времената на обиколка, за примерно състоянието на гумите на друг отбор, за типа гуми, който се използва и така нататък и така нататък. Значи, отборите разполагат с много повече информация, наистина, отколкото ние имаме и отколкото изглежда на пръв поглед. Освен това, изключително опитните специалисти във всеки един от тимовете много бързо разбират кога един автомобил е с използвани гуми, кога приблизителното количество гориво в него е различно от това, което примерно има в автомобила на дадения тип. Така че тези неща съвсем не са тайна. Иначе основната информация, която следят вътре в боксовете, е на секторните времена. Дори само по тях те се ориентират кой с автомобил в каква кондиция се намира по време на тестовете или на тренировките, например. А също така трябва да отбележим и това, че имат съгледвачи, които наблюдават много внимателно и аеродинамичните конфигурации на автомобилите. Всичко това се записва. Просто отборите се състоят от също много хора. Освен това, не на последно място, ползват снимки, които след това анализират в екипите, за да видят добро примерно съвпадението, снимката е правена в точно определен час, каква обиколка е направена и така нататък. Всички тези елементи се събират и се получава една доста добра информация. Иначе на самите монитори по време пък на състезанието, знаете, че разполагат с информация за разположението на колите на пистата. И сега, отивайки към новия сезон и втората половина на въпроса, трябва да кажа това, че още не е съвсем ясно, поне от информацията, която е достигнала до нас, като хора, които се занимават с това, как точно ще се увеличи информацията за зрителите, за масовите зрители през новия сезон, но ще има увеличение, ще има още повече графики, още повече данни. А освен това, вече в част от пазарите, по-големите, по-важните, започва да се предлага постепенно да се предлагат нови пакети, които ще включват примерно постоянен достъп до Team Radio-то, постоянно следене на картината от един или друг автомобил. Нещо, което всъщност го има и досега, но това ще стане на все повече пазари. Вече много зависи от това в коя държава телевизионните права по какъв начин са подписани като договор, като взаимоотношения с Формула 1, за да може да се отваря все повече и повече достъпа на зрители, които си плащат отделни пакети, специални пакети, в които включително да следят и разположението на автомобилите на пистата, да имат телеметрични данни в по-голям обем, дори от този, който в момента има. Знаете, че при заплащане на определена сума човек може да следи телеметричните времена в formula1.com, в официалния сайт на Формула 1, но ще има и още данни. Просто на различните пазари пакетите ще струват различни суми. Мисля, че последното, което видях, беше за около $100 за целия сезон, около 20-тина, мисля, че за щатите, за така все новия пазар за Формула 1 в Америка, около $20 с достъп до страшно много канали, информация, която човек може да получава на монитора на компютъра си. Естествено, мисля, че всичко това ще започне много бързо да се предлага навсякъде. Все пак има обаче някъде рестрикции, в които пак могат да бъдат избегнати с смяната на IP-то и така нататък, но все пак това, което се готви като предлагане за зрителите, ще бъде много атрактивно, с много повече данни, с жив коментар от страна и на отборите. Така че предстои да видим какво ще ни предложат и като продукт в следващите месеци. Иначе, как да кажа, част от феновете, примерно в щатите, никак не са доволни, че няма да имат собствени коментатори. Например, ще трябва да следят коментара на хората от Sky. В щатите пък зрителите не са така наясно с всичко, както английската публика, за която коментират Мадди Мрандъл и Дейвид Крофт. Така че ще има и там някакви промени, но при всички случаи това, което
трябва така да завърши въпроса е, лично аз очаквам много повече данни в хода на самото състезание, типовете, гуми и броя на обиколките, всички тези неща ще бъдат достъпни за повече хора, но не съм сигурен дали всичко това ще е безплатно. Така че да видим. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.